Вие сте с предаването Имотите по Bloomberg TV България. Днес ще говорим за професионалния регистър на брокерите и агенциите за недвижими имоти, за нуждата от закон за посредническата дейност и за необходимостта от промени в закона за управление на етажната собственост. С нас са Добромир Ганев, председател на Национално сдружение недвижими имоти, и Ирена Перфанова, член на борда на директорите на Европейската асоциация на професионалистите по недвижими имоти СЕПИ. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Госпожо Перфанова, професионалният регистър на брокерите и агенциите за недвижими имоти е активен от юни миналата година. Как се разви платформата до сега? Все още продължаваме да обучаваме потребителите за съществуването изобщо на такъв регистър. Това е наистина нещо ново за нашия пазар. Нещо, за което ние работихме дълги години, включително в посока осъзнаване нуждата от създаването на подобен регистър. Естествено, нашето най-голямо желание е да има регулация, официална регулация на бизнеса, на посредническата дейност при сделки с недвижими имоти, и един такъв регистър да бъде обвързан с това законодателство. Но до момента, в който все още няма закон, това е все пак някаква крачка напред, крачка на по-високо ниво, за това да направим по-прозрачен пазара и по-информирани нашите потребители. Господин Ганев, каква информация за професионалистите има в регистъра? Първо трябва да кажем, че това е доброволен регистър. Той е отворен за абсолютно всички компании, не само за членовете на Национално сдружение на недвижими имоти, и обхваща както агенциите, така брокерите и така и агентите в една компания. По отношение на компаниите, информацията, която може да бъде предоставена от колегите, е свързана с развитието на компанията в тяхната история, с мисия, с визия, с бизнес модел, с награди, които е получавала международни България. Може би по-интересното за потребителите и за гражданите е свързано с физическите лица, брокери, които са прикачени към всяка една компания. Там информацията е свързана, разбира се, с образование, с опит, с решени казуси, с сертификати, с титли, дезигнации, които са защитени на международно ниво. Така че, както каза Ирена, да има възможност всеки потребител да направи своя информиран избор за свой партньор в този толкова сложен процес. А какво все още няма в платформата? Ще бъде ли надградена тя на следващ етап? Няма задължителното изискване всяка компания да присъства. Това е доброволно, но сам разбирате, че когато една компания съвсем доброволно иска да покаже своето лице, лицето на своите служители, това вече е един критерий за прозрачност, за вероятно за някаква степен на честност към потребителите. Няма как регистъра към настоящия момент да гарантира някакво качество на услугите. Единственото изискване, което е поставено пред нечленовете на Национално сдружение на недвижими имоти, е да приемат 10-те основни правила на Международната етична коалиция, които са част от етичния кодекс на НСН, и НСН е член на тази етична коалиция. Но все пак регистъра представлява една концентрирана информация за много професионалисти на пазара, т.е. един много добър източник за потребителите да могат да придобият информация за лицето, което биха искали да изберат за свой брокер, което им е предложено или което по някакъв начин са влезнали в контакт с него, да проверят неговата квалификация, да видят неговият опит, включително целта ни е колкото се може естествено повече фирми и лица да влезнат в този регистър, за да се проверяват и нелегитимните лица, които понякога се представят от името на една агенция, всъщност те изобщо не работят в тази агенция. Т.е. колкото се може повече информация да дадем на потребителя. Естествено, с развитието на технологиите, с напредването на това как трябва да изглежда профила в социалните мрежи на едно лице, работният, служебният профил на едно лице, регистъра може да се усъвършенства и адаптира с този напредък. Има ли такива случаи в едногодишната дейност на регистъра той да е помогнал за идентифицирането на такива нелегитимни лица, които се представят, че са част от една агенция, но всъщност не са?
Вероятно има, нямаме информация за това, но имаме информация във връзка с предходен въпрос, който зададете на Ирена. Имаме обаждане от потребители в Национално сдружение на движими имоти, които вече, информирайки се за съдържанието на регистъра, за хората, за фирмите, които са се регистрирали, някак си са притеснени, когато не намират една компания. Всъщност това не означава, че тая компания е нелегитимна или некачествено работеща или предоставяща лоши услуги. Просто все още регистъра се развива и не е задължителен, пак казваме. Ако брокер или агенция не фигурира в регистъра, какво означава това? Прави ли го това ненадежден? Не, в никакъв случай, особено на този етап, бих казала, че ние много скоро излезнахме от тестовия период на този софтуер, така че в момента сме вече в по-голяма компания в експанзия и зареждане на регистъра с повече компании, с повече лица. Все още се борим с това да влизат в регистъра не само компаниите, но и лицата, които работят за тези компании, защото в крайна сметка компанията е едно административно звено, но клиентите работят много пряко с конкретни лица в тези компании или работещи в партньорство с компаниите. И в крайна сметка и част от изсветляването на бизнеса е именно хората да излезнат с лицата си напред. Така че на този етап все още липсата на лица или компании в регистъра не означава, че те са по-лоши или че те са нелегитимни, но все повече и лица, и компании осъзнават ползите от това да бъдат част от регистъра, особено виждайки как последните два месеца се увеличава много скоростно бройката на регистрираните. Ако брокерът е извършил недобросъвестни практики, срещу него има жалби и оплаквания, тази информация достъпна ли е в регистъра? Не, към настоящия момент няма подобна информация. Пак повтаряме, че критериите за подобно наказание извън сдружението са почти нулеви. Всички членове на Национално сдружение на движими имоти, 300 компании, са подписали и спазват много строгия етичен кодекс на нашето сдружение с изключително сериозни практически стандарти в него. Но останалите, както казахме, нямат това изискване и няма как да бъдат задължени. Съответно, не могат да бъдат наказвани, освен ако не нарушат някои от нея 10 правила на Международната етична коалиция. И въпреки това, на мен ми се струва и доста трудно да коментираме или да регистрираме подобни нарушения в регистъра в настоящия момент. Тогава, когато регистъра бъде част от бъдеща регулация, администрирана от една камара на брокерите, тогава, вероятно, би могло през етичния кодекс на бъдещата камера да има такава възможност да се проследява историята на компания, на физическото лице, брокер или агент. Животът на 45-я парламент беше кратък и приключи. През юли отново ще гласуваме за Народно събрание. Ще поставите ли пред новата власт въпроса за приемане на закон, който да регулира дейността на брокерите на недвижими имоти? Да, абсолютно категорично го казвам това нещо. Ние сме подготвени вече с един усъвременен проект за такова законодателство. Освен това сме почерпили изключително много от международният опит. Проектът, който сме направили, в момента се съгласува и с Европейската асоциация на професионалистите по недвижими имоти. СЕПИ, която контактува директно с Европейска комисия. Всъщност това е организацията, в която работим пряко с Европейска комисия по различни законодателства, които влияят върху нашата професия и професията на property менеджерите. Така че всичко, което правим, е съгласувано с един опит, който е минал вече в други държави. Използваме добрата практика. Естествено, това, че има някъде регулация, не означава, че е приложена най-добрата практика, но ние искаме от тях информация за това къде са грешките в тяхното законодателство, за да ги избегнем тук в България. И работим в тази посока. Ще има ли образователен ценз в проекта закона? Образователен ценз зависи на кое казваме образователен ценз. В България и в момента може да се каже, че има някакъв образователен ценз.
Първо, защото във висшите учебни заведения вече има от доста години професии, които са свързани с бизнеса с недвижими имоти, управлението на недвижими имоти, икономика и други. По различен начин се наричат професиите, но така или иначе те са свързани с един и същи бизнес. Т.е. търговия и управление и изграждане на недвижими имоти. Но също така има и държавно свидетелство, което се издава от МОН и което е свързано конкретно с брокерската дейност. Така че такива, ако ги наречем, обединим като цензове, има в България. Въпросът е, че те на този етап не са задължителни. Ще станат ли с проектозакона? С проектозакона ние започваме да ги признаваме вместо квалификация, която да бъде придобита чрез професионална камера. Тоест, уважаваме всички тези цензове, които до този момент са издавани и които в бъдеще биха били издавани от държавни институции, от включително частни университети, на ниво университети, на ниво центрове за професионално обучение, но въвеждаме и задължителните изпити в камерата на брокерите, изобщо на посредниците за недвижими имоти и като казвам задължителни за тези, които не отговарят на останалите изисквания на закона. Тоест тези, които не са придобили подобни квалификации в университетите, в центровете за професионално обучение или пък нямат натрупаният опит, тъй като с влизането на един подобен закон винаги има транзитен период. В този транзитен период се дава възможност на лица, които имат определен натрупан опит, да влезнат директно в редиците на бъдещите професионалисти и оттам нататък всяка година да повишават своята професионална квалификация. Господин Ганев, как законът ще повиши качеството на услугите на посредническата дейност в областта на имотите? Първото, което може да кажем е, че освен професионален ценз, ние сме направили комбинация от ценз, стаж, в зависимост от това колко е висок ценза. Хубаво е да споменем, че вероятността да отпадне някой от сега работещите колеги от пазара е много малка. Тоест, абсолютно демократично, либерално сме подходили, за да може 100% от хората, които се занимават с този бизнес, да могат да влязат веднага в изискванията на критериите на проекта на закон. Друг е въпросът, че след този транзитен период вече има и по-сериозни така, критерии за контрол по отношение и на етичния кодекс на бъдещата камера. Така че, може би, мен ми се струва, че успяхме да направим един балансиран проект, който да защитава интересите на абсолютно всички заинтересовани страни, потребители, брокери, държава и институциите, които са пряко така заангажирани с тия процеси. Госпожо Перфанова, още през 2019 година Регионалното министерство инициира дебат с цел промени в Закона за управление на етажната собственост и решаване на множеството казуси в тази област. На следващия парламент може да му се наложи да приеме изменения в закона. Кои са най-големите предизвикателства при управлението на етажната собственост? Те са толкова много, че е много трудно да се изредят тези предизвикателства. Но ще кажа така, това също е нещо ново, което се случва в България. Така както и нашата професия се появи преди около 30-ти на години, управлението на етажна собственост в този вид, в който говорим в момента, и то най-вече за управлението на жилищните сгради, е нещо, което още по-младо, още по-насам във времето се появи. Тук също ни липсват навиците. Тук също ни липсват организациите и концепциите за това как да си поддържаме сградите. Изобщо осъзнаването, че една сграда има общи части, тези общи части са идеални части за всеки един ползващ сградата и за всеки един собственик. Все още не разглеждаме недвижимият имот, говоря като цялостно обществено разглеждане, недвижимият имот като един и обществен, и социален продукт. В същия този момент продукт, в който човек трябва да се чувства комфортно, трябва да живее здравословно. И освен това,
културата в този продукт. Тоест, живейки в едно общество, в една жилищна сграда, тази жилищна сграда трябва да има своята култура. И в тази култура трябва да възпитаваме и поколенията след нас. И колкото повече забавяме корекцията на един такъв закон и едни подобни процедури, толкова повече оставяме поколенията след нас да се учат на лошите практики и забавяме изобщо прилагането му. В сдружението сте изразявали мнение, че затворените комплекси имат своите недостатъци, свързани най-вече с таксите, които понякога не съответстват на качеството на услугите. Как да се промени закона, така че процесите да бъдат по-справедливи и законът да работи по-добре в полза на собствениците? Първото, което трябва да кажем, че това е двустранен процес. Тоест няма как да бъде налагано насилствено приемане на някакви такси. Няма никаква логика. Тоест собствениците трябва да бъдат убеждавани. Има няколко метода, няма да се спираме на подробности, но в крайна сметка справедливостта предполага, особено когато става дума за, например, сделки на зелено, придобиване преди разрешение за ползване, много рядко, да не кажа, аз поне не съм чувал подобен случай, при подписване на предварителен договор за покупка на такова жилище, собственика, бъдещия собственик е наясно какви ще бъдат неговите ангажименти по отношение на управлението на тая собственост. Тоест, повечето случаи не е наясно. Аз мисля, че има много малко случаи, в които е наясно. Тоест, той влиза в едни взаимоотношения правни за една част от неговите ангажименти, т.е. за придобиването на собствеността, но нещо, което е изключително важно в последствие за експлоатацията на тая сграда, именно грижата за общите части, за управлението, за всички екстри, така да кажем, той няма абсолютно никаква информация и бива поставен в едно така в последствие така заварено положение, да го кажа. Така че, може би, едно от нещата, които трябва да се променят, е именно в предварителния етап да бъде ясно на всеки един собственик какво в рамките на разумното, т.е. ще бъде плащано за тези услуги. Да разширим темата. В последните години имаше редица съобщения и за проблеми, свързани с управлението на ваканционните комплекси по Черноморието, включително нежелание на чуждестранните собственици да плащат такси. Това накърнява имиджа на България като предпочитана дестинация за покупка на ваканционен имот. Защо се стигна до тези случаи? И това е точно този пример. Всъщност, преди около 15-ти година ние за първи път чухме за затворени комплекси, започнахме да инвестираме в такива много чуждестранни граждани, и английски, и след това и руски придобиха такава собственост. Не бяха наясно в момента на придобиване със своите ангажименти. В един момент на тях им се предоставяха сметки и такси за плащане, даже в някои случаи без да бъдат защитавани. В някои случаи раздути, но аз не бих казал, че във всички случаи самите управленски компании създават проблеми. Понякога и самите ползватели, самите собственици отказват да плащат по необясними причини. Така че, за съжаление, има такава ситуация и някои промени в бъдещия закон, т.е. в закона ще доведе до по-добро развитие на нещата. В края на 2019 година омбудсманът Диана Ковачева изпрати писмо до регионалния министър с препоръки за промени в закона за управление на етажната собственост. Там се казваше, че има редица проблеми в отношенията между собствениците в сгради, които са в режим на етажна собственост, както и в отношенията между собственици и държавни и общински органи. За какво не могат да се разберат най-често собствениците в една сграда? Собствениците в една сграда много често спорят за това какво трябва да се инвестира в тази сграда, колко пари ще струва, откъде ще се вземат офертите, как ще се събират тези пари, защо тези, които не обитават имотите, трябва да плащат, наемател ли трябва да плаща, собственик ли трябва да плаща. Общо взето, когато стане въпрос за пари и настават много сериозни проблемите на управление на етажната собственост, а някъде общинската администрация се изключва от целия този процес, а напротив, общинската администрация трябва да бъде много активна в подпомагането управлението на етажната собственост.
И макар, че има в нашето законодателство все пак мерки, които са предвидени и дават такава възможност на общините да се намесват, нямаме такава процедура и нямаме такава практика въведена в България. Омбудсманът препоръчва и облекчаване на кворумите за провеждане и вземане на решения на Общото събрание на собствениците. Това е необходимо с оглед на немалкия брой необитаеми жилища в сградите и на незаинтересовани собственици, които не присъстват на общите събрания. Коментарът ви. Коментар ми за това предложение. Това предложение е основателно до голяма степен. Наистина това са много сериозни проблеми с неприсъствието на членове на етажната собственост, но трябва да направим разлика между необитаем обект и нежелание на собственика да участва в тези общи събрания. Той винаги може да упълномощи някой друг член на общото събрание да участва и все пак да има своята активна позиция. Ето тук нашето законодателство, примерно, няма мерки как да се подхожда към подобни лица, които системно не участват. Има държави, в които и то в рамките на Европа, които такива лица се изключват от правото след това да гласуват в общи събрания. Тоест, няма промяна на кворума, но има промяна на лицата, които имат право да участват в гласуването. Нали? Само по себе си това, като крайен резултат, ще промени кворума. Но мярката е друга. Изключването на възможността да си дадеш гласа, изключването на възможността да си активен, ако ти си бил пасивен много дълго време. Независимо дали пряко или чрез пълномощник. За какво е изключване на гласуване, като в Народното събрание вече гласуват колегите депутати, народни представители през различни платформи? Какъв е проблема, ако си в щатите, да се включиш в общо събрание и да гласуваш? Да. От юридическа гледна точка това сме го проверявали и мога да ви кажа, че абсолютно доказуемо за самоличността става дума, че отсреща стои точно той собственик. Тоест, на едно общо събрание то може да бъде проведено и в настоящия момент хибридно. Хора, които участват на място и хора, които се включват през Zoom, например. За съжаление, законът в момента все още не позволява това нещо и това е проблем в рамките на Европейския съюз. Тоест, изникват нови софтуерни и много добри решения, които могат изключително много да облекчат този процес и наистина да направим така, че всички да могат да присъстват. Но местните законодателства не са все още адаптирани към технологиите. И това е едно от следващите неща, което в много държави ще бъде направено и трябва да бъде направено и в България, а именно да адаптираме законите към възможността да се взимат решения, да се гласува през подобни софтуерни. И да се подписват документи отдалечено. И да се подписват документи, т.е. отдалеченият достъп, отдалеченото присъствие вече са част от нашето ежедневие и трябва да си адаптираме законите към тях. И на финала. Агенцията по вписванията публикува данни за броя сделки с имоти през първото тримесечие. Как имотният пазар стартира годината? Ако говорим за жилищния пазар, стартира невероятно. Аз мисля, че споменах в различни интервюта, че лично съм изненадан от цифрите, които бяха регистрирани. Какво е обяснението ви за тези ръстове? Да кажем какви са цифрите, защото те наистина са така доста интересни. София има ръст от 26% на обема от сделки спрямо същия период на 2020. Има и повишаване спрямо 2019 и 2018. Пловдив 36% ръст на обема от сделки. Бургас 12%, Плевен 20%. Имаше още градове с по 30-35% ръстове. Не е еднозначен. Тоест, няма един фактор, който влияе, но вероятно, освен ясния на всички момент с ниските лихви, прекрасните условия и към настоящия момент, може да добавим политическата нестабилност, например. Това винаги влияе на страховете на българина и понякога една такава политическа нестабилност, неяснота, кара хората да вземат по-бързи решения за придобиване. Не, че ще ги накара задължително да купят, ако не са решили да купят, но по-бързо да вземат решение. Нещо, което не сме коментирали, но се видя и в предходните тримесечия. Имаме локдаун, март, април, май, след това имаме силно тримесечие, защото се отлага сделките. Имаме локдаун, октомври, ноември, декември, имаме силно тримесечие, което е следващото.
Хубаво е да коментираме винаги, че един период от 6 месеца винаги е по-така представителен за нашия пазар. Освен това, тази активност, която има в момента в новото строителство, и то на етап зелено или на етап между зелено и, т.е. между начален етап на строителство, първа копка и акт 14 на сградите, това ще го видим след около година отразено в статистиката. Тези сделки в момента не се регистрират в официалната статистика, така че и тогава ще имаме информация за нещо, което се е случвало в този момент. Преди година, в разгара на първата вълна на пандемията и ограничителните мерки, имаше очаквания за сериозни трусове на имотния пазар, дори за спад на цените. Защо не се случиха тези прогнози? Защото жилището, жилищния имот, жилищната площ, вероятно е най-близка до познанието, знанието на обикновения български гражданин. Вероятно, защото банките продължиха да кредитират. Вероятно, защото вече българина, и не само българина, но сега говорим за България, има много информация какво се случва на пазара в последните 30 години. И знае, че дори да има лек спад в последствие, жилищния пазар и имотите генерират ръстове. И за последните 30 години, вероятно, ръста на цените на имотите в България е повече от 200-300% в големите градове. Всичко това дава основание на хората и на гражданите на България да така преимуществено да инвестират и да запазват своите спестявания през покупката на имот. Има и други неща, свързани с home office, с придобиване на по-голямо жилище и продажба на по-малко, на селски имот. Всички тия тенденции се отразиха на динамиката. Госпожо Перфанова, ще добавите ли и други фактори, заради които жилищния пазар остана стабилен? Аз ще кажа в едно изречение. Стойността на парите за много кратко време стана друга. Това обезценяване, това поскъпване на живота накара много хора да се замислят къде и как се държат спестяванията. Всички знаем, че банките са пълни с пари. Тези пари са спестяванията на хората. Седейки парите в банките, губят своята стойност. По-добре да бъдат инвестирани по някакъв начин, отколкото да седат по този начин, да не говорим, че вече трябва да се плаща на банките, за да ти съхраняват парите. Така че след като банките имат интерес тези пари да се въртат в икономиката, това по някакъв начин инжектира пазара. Когато се печатат банкноти, това инжектира още повече пазара. Това, че ние сме в еврозоната, е още един допълнителен индикатор. Това, че хората не знаят какво да си правят парите и ги е страх от това да ги държат в пари съвсем основателно, това е друг фактор. Всичко това помага на имотният пазар да продължава да бъде активен и това е процес, който се случва не само у нас, а в цял свят в момента, но най-вече в жилищния сегмент. Благодаря ви за това интервю. И ние благодарим.